С коя известна личност би имала връзка? Е въпросът. Добре. Ма, как ще ми го подавеш така? Това е случай. Дишай! Добре, че Вики има толкова големи. Вкусни! Тактиката ми проработи. Сега доста добре си подавахме с него лището. Колко страстно беше това! Аз буквално забравих къде съм. Много е криво вече това. Много се смях, беше доста смешно, защото всяка една от нас се опитваше да не изпусне въпросното лище с засмукване. О, харесва ми тази игра, момичета. Беше доста смешно. Айде, ти си човеко. С коя известна личност би имала връзка? Илон Маск. Добър избор, добър избор. What? Мега нестандартен отговор. Изпиш от текила, като солта и лимончето трябва да са поставени върху тялото на Алек. Беше доста горещо и приятно. Почваме ли? Най-голямо удоволствие. И случайно се падна при мен. Как? Къде падна? Къде падна? Нарочно го направи. Текил. Алек, къде ще ляга, за да пия текило? Където ме разположиш. Добре, ето тук центрирано. Смел си. Поселяй му една кърпа. Много си смел. На пяска ли да легне? Чакай сега, чакай, мисля го. Нали все пак това си е моето си предизвикателство. Много добре. Мале. Трябваше да изпия един солен, вкусен шот текила от секси тялото на Алек и по-точно от гърдите му, които са така хубави. Ние може ли да си затворим очите? Не. Да. Разкопчах и разкъсах ризата му, за да ми е по-голичък и да ми е по-хубав, да не го изцапам. Омги, майко ми! Изпих шотчето и изядох си лимончето. О, ес! Тази ситуация, разбирате, че не можехме да си позволим повече интимност от това. Целуни най-секси частта от тялото на Алек. А сега ще го изсещам. Как ще падат лищчета. Добре, предавам. Чакай. Ох, какъв вакуум. Не знам доколко на другите момичета им беше приятно да си разменят лищчета, ама на мен беше изключително приятно, защото моето лище се въртеше само с Алек. Да. Аз видях Алек днес в друга светлина. Беше доста закачлив, палав, игрив, а и имаше и целувки.